Здравейте, приятели! Аз съм Здравейте! Как се обажда в последния момент? Аз съм Фъргенс БГ и днес продължаваме с трета част на оцеляване. Ферми! Ферми. Значи, Дани, видях, че в равина има вода между... Ние, докато Аз ще ида да взема вода за моркова, който ми падна от зомбито. Да, между другото ми падна морков от зомбито. Да, падна му морков и той Тук падна. има доста гъби. Той може би това беше второто зомби в този сървър и ми падна от втория път. О, ротен флеш. Ротен флеш тук ми се струва като някаква супер сочната пържова, разбираш. Сигурно с този текстчър пак. Не, имам предвид, аз нямам текстчър пак. Така ми се струва, защото няма какво друго да се яде. О, гъби. Зомби! Време за битка. Тук има рез по-нататък. Аз обърках пътищата. Тази вода ме тролва. Защо някои си правят такива гадни ресове? Крипър! Ти си против крипърите? Ами не, просто той е точно до лавата. До лавата. Аз качвам до къщата. Той ме видя. Как ме видя от един от 1000 метра? Аз ще гледам отгоре представлението, как умира. Той не е, той е на едно друго място. Добре, спрях лавата. Това беше най-важното. Той ще ми служи този скрипър като TNT. Да. Мутика трябваше да направя. Опа. Дървена мутика ще правя, защото не ще струва да хабим материали. Ама аз съм точно за каменна. Не! Май се запали от лавата. Обаче не умрях. И тук точно някой е минавал. Аз засадих много. Тъпа са при мен, ако искаш. Той ще ме би този скелет, няма да остави. Имаме боун, да забързаме процеса. Те ще ни пуснат повече, тъй че... Бон мил. Знаеш ли, че сега като направи стълбички, в смисъл сега и чудовищата може да идват? Знам. Но нищо Аз ще бе. катирам, в смисъл ще блокирам. Направи вратица. Врата, окей. Чакай поне да го направим красиво, аз имам умения за строител. Още един крипър, боят започва, искам барут. Решено е. О, барутче. Искаш, Дани, да се подрискаш. Не искам барут. Както има една народна поговорка, искаш да се подрискаш. Няма такава народна. Имам 3 врати, между другото, защото... В новата версия ти пуска по 3. Като направиш една и също с каквото дърво го правиш, всяка врата е различен модел. Всичко го знаем, Дани. Не, аз само казвам на хората, които не знаят. Да, хора, Дани всичко знае. Не, просто казвам. Да знам бе, сега не действа се. Той само ходя отдолу и само гледам. Добре дошъл, Сент Крип в еди кой си рез на еди кой си. После напускате този рез. После... Мина ли? Не мина. Само дърво има. О май гаш. Чи. Ай, точно подлаване. И така, драги зрители, наблюдавате как
Сент Крип го правят на гъс. Не, аз не съм бил в това. Аз само казвам, че видях лава. Той си мисли, че... Дани, може ли бон мил, за да забързвам картофите? Ей сега, само да взема малко санд, защото видях санд. Окей. Видях и дърво, което мисля да иззема, защото не е нужно да ходим до горния свят, защото горния свят е гаден. Чувствам се като картица. Тук е безопасно. Да, тук е безопасно и хубавичко и мекичко. Между другото взех Stone Bricks. То всъщност от картофи каква храна можеше да се прави? В новата версия може да прави яхния. Яхния, ли? Да, обаче трябва да видя после как се прави, защото... Оу. Ти нали имаш наръчник умирам, такъв, дето Цуцо ти подари? Мама, той не е за новата версия. Ау, от глад умирам. Ау, от глад умирам. Затова ям ротен флеш. Защото няма друго какво да се яде. Тук е пълно с яйце. После ела да видиш как направих това в ходовете. Опа! Звънят ми и сега идвам. Той заглуши. Толкова нагъл. Има смелостта да заглушава. Разбирате ли? Това е такава наглост. Просто нямам думи. Дани, аз трябва да ставам, така че айде. Чао. Ами, добре. Довиждане, дами и господа. Това беше от мен и до скоро.